приятели! Понеже много хора от вас гласуваха, да не кажа повече от 5, да направя ново видео за пратката ми от Тему. Сега дойде момента. Аз съм болна, имам споли и кърпички, но въпреки всичко реших малко така да се преведа в вид за камерата, не съм просто по пижама. И тук до мен е моето пате. И ще ви покажа всички неща, които поръчах предния път. Не всички, без едно. И сега ще тестваме дали съм ги оцелила като цяло. Така че да започваме. Като цяло за рождения ми ден получих нови слушалки. И не можа да си намеря кълъв за тях и затова тръгнах да търся в Тему и покрай кълъва поръчах още една камара глупости. И сега да започваме. Вчера просто съм ги извадила от плика, но не съм ги разглеждала подробно. И почваме едно по едно. Това е кълъв за куфара на детето. Тук до мен съм приготвила куфара на детето и ще видим дали ще сме оцелили размера, защото това вече беше накрая и мен не ми се занимаваше. И малко на око ги прецених нещата. Всичко е в фиксо. Така. Може би трябваше още вчера да ги отворя изцяло, ама реших, че няма, ще се изгуби така ефекта. Цялата съм в тиксо. Момент, имам ножичка до мене. Аз съм болничен и като почула съм сама вкъщи и реших, че сега е момента за това. Ето го този кълъв. Десена е някакъв приятен. Марко си го избра. И ето го неговия куфър, който го бяхме купили преди време от къде? От Емак. Аз не съм голям почитател, но в случая беше окей. Предполагам, че просто се налузва. Дайте сега така да... Добре. Ето. Това е за задръжка, ако има отстрани. И се залепва. Ето тук отдолу. И така лесно. Ето тук се залепва. И така се пази да се цапа и да не се омачка. Че той е пластмасов, ама и тук даже имахме един инцидент. И си познаеш, че е твой куфър. Мен ми харесва цялото нещо. Окей, следващото нещо, което всъщност супер много ме вълнува. Тук сега ще ви покажа още един куфър. Това е нашия голям куфър. И тук може да видите, че едното колело се беше изяло. И като ходихме в Мароко, то куфър тотално не можеше да се влачи. И Петко ме псува супер много. И аз поръчах нови колелца. И идеята е, че тези, само че те са с нитове, не знам, ще пробвам някакси да ги... ще пробвам да ги изкъртя и да сложиме нови колелца. Чакайте да го отворя и това нещо. Според мен трябва да станат. И така вместо да купуваме нов куфър, защото той иначе гордо си е запазен. Можем просто да сложим новите колелца, които е така като размер. Те са волха някакви универсални. Според мен трябва да станат. И като го направя това нещо, ще ви кажа дали съм успяла и дали сме успели да спасиме куфъра. Защото, да, иначе беше много, много неприятно. И аз, винаги влачам много багажи. Така че, стискате, така изглеждат тези колелца.
Много се надявам да се получат 4 броя колелца. И ще ви кажа дали съм успяла. Дойдоха така отделно опаковани и имат и даже бонус отверка. Да видим. Добре, имам още едно нещо за куфър, което е такива предпазители гумички, които ми се струват само че малки. И дайте да видим дали ще стане. Май стават. Да, е така хващаш и ги слагаш. Да. Ще прощавате носа ми. Ама, това е, аз цяла зима се опазих. Не се разболея и тук сега последната вълна фанах. Все пак. Ето ги. Ето така се слагат и ги пазиш тези гумички, за да не се прецакват и да трябва да се изхвърля след това целият куфър. И има 8 за един куфър, който на детето куфъра ще го обзаведем с тях. Имаше ги в най-различни цветове. Ето ги. И се въртят и се пазят по този начин. Добре, това е успешно. Ето ги. Как изглежда. Така, продължаваме. Добре, ето е това нещо. Това е сушилка за обувки. Преди време в Lidl имаше, но не можах да скласам. Искате ли така малко? Не, пак не се вижда. Аз ще се приближа. И не можах да купя. Така не се отрежа. Това е супер удобно, особено пък с дете. Това нещо, идеята му, че го включваш в контакта с стандартен контакт и го слагаш вътре в обувките и то грее и ги суши отвътре. И мисля, че ще влиза много често в употреба и се надявам, че ще работи. Да видим. Ще ви пиша и за него. Така. Това е мини кълъв за слушалки. Аз малко покрай тези слушалки ще ви поръчам и още неща. Много е сладък, има ягодки. Мен ми е вече малко пролетно. Дайте сега да видим и дали ще влязат и слушалките вътре. Или съм се прецакала. Ето ги. Аз записвам ли? Да, записвам. Ето ги слушалките. И не предполагам, че е така. Се слагат с мекичкото навътре. Много искам да ги пазя, защото имах едни други слушалки. И за тях нямах кълъв. И се щупиха. И надраха. Малко и Яна ги урочаса, но все пак. Стават, бе. Ето е така, тази важната част е предпазена. И може да си ги метнеш в раницата. И се запази. Добре? До тук много добре. Това всъщност, заради което направи цялата тази поръчка, е истинския кълъв за слушалки. И да го видим дали съм го оцелила. Аз търсих такова нещо в България. Не можах да намеря. Там има по всякакви модели. Окей. Много е мекичко това. И тук можеш да си сложиш кабела, защото те моите имат аудиокабел. Я да видим сега. Ако не се събера, че си взема ушите. Може би е така. Събират се. Не знам дали се вижда колко много се вълнува. И ето е така. И имам кълъв за слушалките. И няма да се налага скоро да си купувам нови слушалки, защото съм ги закрила. Малко обемен, но то няма как иначе и е такъв твърд. Боже, много съм доволна. Добре, вече имам два кълъва, едните по-лекички, един е такъв
Добре. Значи, не знам дали виждате, имам легенс неща от нея. Нещо друго, което пристигна в предна поръчка. Това е стойка за яйца. Като идеята е, че ги слагаш отгоре. Тук и ги пускаш, и леко ги навигираш и те падат. Ние гледаме да ядем доста яйца вкъщи. И това взема доста по-малко място в сравнение с една кора яйца и съм супер доволна. Поръчах, дойде едно Lazy Susan, мисля, че се нарича, за хладилника, което ме мързеше да го вадя, да махна всичките неща. Още не мога преценя дали върши работа или не. Идеята е, че може да го завърташ вътре в хладилника и да виждаш нещата, които са отзад, а не просто да ги вадиш всичките бурканчета. Нещо, голямото. Само, ще ви покажа моята раница, която ползвам в момента. Тук каква е сянка? Не знам. И съм си купила от Daiwa, примерно. Но вътре лаптопа ми служебния лаптоп се побира много назор и не остава място за почти нищо. И вече е почнала така да се вижда, че е много ползвана. И си търсих така някаква раничка. И пак ударих на камък по интернет и затова си поръчах раничка от Тему на ягодки. Така вълна. Много се надявам да съм оцелила размера. Четох много хубави отзиви. Тя е така... тук не е закопчана. Тук трябва да се захванат дръжките. Има си джобче отпред, да си слагаш някакви малки нещица. Има джобче отстрани за дезинфектант и кърпички. Може би и вода. Така че, нали знаете, че не е добра идея да слага водата. Питайте Джокович. И ето как изглежда отвътре. И специално си взех лаптопа, за да видя дали ще се събере. И сега момента мисля. Влезна. Ето го и има достатъчно място. Така че мисля, че и тук имаме победител. Това, което ме притеснява, е, че е много беличка. И ще стане на гъс. Да не казвам друго. Ама вижте. Окей, добре, много съм доволна. Мисля, че веднага ще влезе. И тук има някакво шано джобче, където може да се слагаш смета. Дамски фрески. Добре. Супер съм доволна. За цените общо дадох около 200 лева за всичко, което виждате. И не мога да ви кажа кое колко струва, но мога да го напиша долу в коментарите, нали, така правят хората. Добре. Така, супер! Много съм доволна. И е много лекичка самата чанта. Добре. Още нещо голямо. Както помните, съм вече горд притежател на Dyson. И него го държа в една така кутия, която дойде. Само че е доста обена и ако тръгна някъде на път, не знам как ще го нося. И затова си поръчах. Това беше много трудно да избера кое точно кълъвче да си взема. Значи кълъв и за кълъв е положението. И си взех този, който идеята е, че може да си прибера Dyson с дифузера вътре и сега може и него да го тестваме. Така, взимате един Dyson и кабела е по-удобен, защото нали го взехме нашия от QK и е с техните измислени не вземам мартенички. Правихме мартенички с детето и в офиса. И вече съм специалист. Така за момента влиза. И не знам дали ще влезе и дифузера. Ако влезе, ако не здраве. Малко е така ще наклоня. Виждате моите терлички.
И идеята е, че трябва да може да се затвори всичко, да го случи. Затваря се. Ето. Кълъвта. И той става така правоъгълен. Събира се. Сега е доста обемно. Това не е когато си с ръчен багаж, ама примерно ако отидеш някъде за по-дълго, е доста по-лекичко и по-удобно и по-защитено, защото аз много го мисля да не го надера. Хора, за момента доста успешно се случват нещата и тук има малки чопчета да си прибираш неща. Добре. Имаме за слушалките. Така, пак ли ме виждате? Целия ми белязък. Тук съм поръчала още едни гумички, като ги сменя на другия куфър. Ще ги сложа. Така, това мисля, че са ластици за ски. Идеята е, това ще ските. Поне така погледнах. Това беше едно от последните неща, които поръчах и вече бях тотално изтощена. И фащаш ските, предната и задната част, може би, и си ги носиш така, за да не се разпадат и да е още по-трудно носенето. И да, надявам се, че изглеждат окей. Тук са залепени, това е мекичко да не се дере. Ще ги тестваме, като отиваме на ски. Аз още не съм ходила тази година на ски. Хората направиха по 30 дена в планината. Аз зеро. Добре. И това мисля, че е същото, само че друг цвят. Ние само с детето караме ски. И имаме по един чип. Да, ето по същите. Те са за големи, а не за бебешки. Така. Продължаваме. Нещо по-прозично. Това нямам търпение да го тествам. Так, вижда ли? Това е някаква така спринцовка и система за почистване на... За почистване... Тук не знам, що пише, че е спрян звука. Добре, би трябва да е окей. За почистване на хладилника, което трябва да има някакви инструкции, но идеята е да му прочистиш там към камерата и те неща, които отиват. Има някаква тел, някаква четка и така ще го видиме. Но нещо полезно. Сега не мога да прибера това в момент. Така, да не се скрия нещо. Сигурно може с обикновена спринцовка от аптеката да се направи това нещо, ама не съм тествала, имаше много добри отзиви. Като го направя, ще ви кажа върши ли работа. Не би трябва да върши, да изглежда механично. Махаш гняз и така. Следващото. Това е как се води. За рязане на хартия. Дайте да го отворя. Чакате ли? Чакайте. Има телботче, разбира се. Като този paper cutter слагаш го и така режеш, защото не винаги всичко може да се реже с ножица. И винаги съм си мечтала да имам такова нещо. Виждате ли? И изглежда, може и да го тестваме. Добре, айде да го тестваме. Мисля, че така, слагаш така. Това е много твърдо и не го държа от двете страни. Добре, да. Не знам, нищо. Тръгна да се реже. Предполагам, че трябва просто на плоско да се сложи. Срязко. Нож, който реже. И мисля, че на детето ще му е много удобно за всякакви негови идеи. Това се върти. Какво готово изглежда. Ще си играя с него. Това е подложка, която
като режеш някакви неща, си я слагаш отдолу, за да си я режеш бюрото и е разграфена. Не знам какви смерни единици са това. Малко на сантиметри приличат, да се надяваме, че са сантиметри. Така, това не съм много сигурна какво е. Мисля, че... Омикайте. На здраве. Мисля, че се чистя на канали. Не знам каква е тази моя обсесия. И това е някакво пето нещо. Но примерно като някой така, че му се е запушил някакъв канал и ми случи ужасно. Ние сме на първия етаж. И според мен тук, ако стане проблем, ще стане проблем с целия блок. Така че са някакви четки. Ще го чета после как се работи. Се надявам да ми се налага, но ако се наложи, знам, че го имам. Те някакви почти не останаха някакви букучки. Това, скоро ходих да си измия колата. На тези деца си я миеш. И там имаше такова нещо. И веднъж видях един пираджия, че имаше такова. Много завидях. И това е така, като си измиеш колата или като си измиеш прозорците, да го миеш и да ти е чистичко. И винаги съм си мечтала за такова нещо. И човек работи и изкарва пари, за да си сбъдва мечтите. Така че, ето. Не знам как се води това. Силиконово нещо. Това... Това не е... Тамара. Това е... Чете, че тук ми угасва нещата. Това е идеята, че трябва да сипаш вътре зехтин или оло и може да си пръскаш по салатката. Както знаем, зехтина и олиото са много калорийни. Някаква пластмаса е. Вече си го представям как е гранясало. Но не пречи да се ползва. Ще видим, може да пръскаш и по тигана. Това е чуждестранните инфлуенсъри много пишеха. Затова пулверизатор кое му е по-специалното, че е за олио, не знам, но го имам вече. И ми е мирно на душата. Това е някакъв комплект от уреди за мъчение. Виждате ли се? Какво са? Някакви пинсетки. Така. Това са някакви пинсети и газости, които, ако имаш пъпка, в случая тук имам пъпка, може да си я направиш огромна. Не знам, аз супер много се кефя на всякакви такива уреди и бих си купила и скалпел и някакви, не знам, изглежда ми супер готино и влизат в употреба в неочаквани моменти и изглеждат много добре. Съжалявам. Пила съм си хапчетата днеска. Така. И тук сега съм си купила една камара неща за лепене. Не знам защо. Но и това много ме влече. Примерно, това нещо мога да лепиш, извинете. Това нещо можеш да лепиш балони и някакви такива други неща. Има няколко ролки. Карвам се чувствам много добре, че имам всякакви такива джаджи. Това е такова... Какво е това? Момент да го отворя. Пак нещо за лепене и за оптимизация. Не знам. Момичетата си купуват козметики, аз си купувам велкро. И идеята е, че с това можеш да фанеш някакви кабели и да се сбъдне мечтата на хората, да са му кабелите прибрани. Его е така. Изглежда много яко и мога да прибереш някакви неща. Тук сега това вече бях малко в помрачение, но това са ластици, с които пак можеш да свързваш неща, джимки. Тук има такива бутончета и така ги свързваш ластиците
и събираш някакви неща. Не знам. Кажете ми, вие поръчали, имате ли така някаква мания за подобни неща? Аз някой като каже, нали мога ползваш и свински опашки, но това са разновидности на свински опашки. Мога да ви покажа моят невероятен кълъв, който наистина всеки ден много харесвам, но тук му се скъса едното нещо, защото го развали и го оправих с свинска опашка. Вече имам разнообразие, мои сластички да го оправя. Така, още малко остана. Това е, не знам. Това са лепенки за махане, не лепенки, кърпички за махане на лепил. Тоест, навсякъде, където остане някакво лепило и го чегърташ или от подарък или от нещо подобно, с тези кърпички, с тази химия би трябвало да може да се махна. Според мен всеки ден по минимум 3 пъти може да се ползва. Още, да, това са... Не съм много сигурна. Не знам. Пак някакви магнити или нещо подобно. Не съм. Може би. Да, това са неща, които се лепят и го залепваш някъде и залепваш нещо друго. Казах ви, не знам защо се случва това. Остана много дълго време. Много ме гледате на по-висока скорост. Нали знаете? Това са пак такива лепенчици. Това са кламери, които си сложа на тефтера, за да си сложа химикалката. Винаги съм искала такова нещо. Това е нещо друго, не знам вече какво. Това е нещо, което ще ми помогне в моята YouTube кариера. Понеже в момента аз снимам с телефона ми и се гледам на лаптопа, който лаптопа е долу и аз затова така не гледам директно с вас. Това е огледалце, с което мисля, че... Виждате ли? Сега си го слагам на телефона и гледам директно в него и виждам на къде се снима. Разбрахте ли? Хитро, много. И има кърпичка за огледалца. Така мога да се гледам колко съм хубава. Добре. Почти сме на финала. Това са някакви неща за хладилника да не смърти. Значи имам неща за опаковане, за слушалки, за хладилник. Това е стойка за слушалки. Изглеждаше ми супер яка. Вкъщи са фенове на Лего, както може би знаете. И това е Лего стойка. Чакайте. Аз забравих, че мога вече там да се гледа. Това трябва да влезе тук, предполагам. Не знам. Ако не влезе. Добре, за момента не влиза. Влезе. Чакайте да тествам. Може би е така. Така ще мръдна. Да се вижда. И само да намеря колко са слушалките. И да ги тестваме. Много ми харесва тук. Всичко много ми харесва. Та-да! И това нещо си го слагаш на бюрото. Така ще го върна сега. Да ме гледате колко съм хубава. И това нещо си го слагаш на бюрото и си закачаш слушалките. Супер. Много е яко. Добре. Това е за колата четчица. Да си чистиш неща. Да, и четчици харесва. Това са пак стикери. Това е... съжалявам много за носа ми, ама това е вече кога човек да го свърши това. Не знам какво е това. Това е за рязане. И ето е така, взимаш хартия и си взимаш това и с това нещо можеш да режеш. Виждате ли? Сега като става супер креативна, ще видите. Много яко. Добре. Още едни
една разновидност на свински опашки. Това какво е? Нещо, което може да причини слепота. Много интересно, какво съм си взела. Не знам какво е това. Наистина. Това сетих се. Това си го закачаш на раницата. Чайте да взема раницата. Ето ти има лаптоп в нея. И ето като си вършиш това си джимките, пак е така ще направя, и го закачаш това нещо, и ето тук си слагаш якенцето. Сещате ли си? За да не го слагаш вътре в раницата, да ти заема място, така необходимо, ценно място, го слагаш тук и си го закачаш. Да, сетих се. Защо може да причини слепота? Не знам. Но това съм сигурна, че ще влезе в употреба, защото аз винаги си нося якенце. Зиме без бичка. Не, лято без бичка, зиме без турбичка. Не се ходи. Хора, останаха две много малки неща. И ви оставя вдъхновени. Това е поредна стойка за слушалки, които си я слагаш отстрани на бюрото и ето как ги закачаш и има лепенка, ама аз ако не върша работа, си има много други лепенки и не се чуеш къде са и не ти спречкат. Да, това е пак нещо, което съм гледала по интернет. Пакета, секунда, 32 минути, добре. Вече почнах да бърза, да ми тече носа. Така, ако се окаже, че нещо не е окей с това видео, ще си изям ушите. Виж, човек като бърза и така не му се получават нещата. Добре. И това е пак така като лепенка. Прилича на коректор, но пуска лепенка. И могат да се опаковат приема подаръци с него, някакви и такива неща. И последното нещо обещавам, надявам се, че не би било скучно, са стикери. Супер яки стикери имат в Темуто, които тези са с разни древногръцки богове и са, ето вие, медуза. Намирате ли прилика? Сега ги показвам на опа. Добре. Както и те. Много са красиви. И Марко с кефи на гръцките. Имаше и още много други, но реших, че тези са окей. И пише Mythology. Nice. И Зевс. Да. И ще си улепиме цялата къща с тях. Страшно много благодаря, ако сте стигнали до края на това видео. Не мисля скоро да правя друга поръчка на Тему, но мога да направя видео за нещо друго. Благодаря ви много. Все пак мислете какво си поръчвате. Аз, както видяхте, повечето неща ще ми влязат директно в употреба. И така, бъдете здрави и до скоро. Чао!